Здравейте отново, скъпи приятели, с темите, които ви вълнуват. И Божидар Каврак-Киров ни връща назад в годините към 92-а година и състезанието в Монако на фона на тоталната доминация на Уилям, за която е ставало дума в епизод 860. Айртон Сена в крайна сметка не остави никакви шансове на Найджел Менсъл за да спечели победата. Какви са спомените от това състезание? Честно да ви кажа, онова, което лично аз изпомням е, че може би това беше, мисля, второто състезание, което започна да се излъчва 92-а година в България и беше наистина страшно шокиращо, до някъде комично, че в самия край на състезанието Найджел трябваше да спре в бокса. Мисля, че беше 71-а или 72-а обиколка от общо 78 обиколки, защото в Уилям се съмняваха, че има спукана гума, смениха гумите и той се върна на пистата. Може би не бяха разчели съвсем точно и времето и се отзова за Айртон. И в последните обиколки беше едно наистина лудо състезание, в което Найджел търсеше всяка възможност да изпревари Айртон, но по тесните улици на Монте Карло такава нямаше и Сена спечели една от най-забележителните победи, бих казал, в кариерата си. Ние сме разказвали много подробно за целия уикенд в списанието, за всичко това, как се разви, как се случи и как в крайна сметка Менсъл с по-бързи автомобил, но по тесните улици на Монте Карло не успя да победи Айртона. Преди това Менсъл мисля, че имаше 5 поредни победи, ако не се лъжа, от началото на шампионата. Действително водеше с огромна разлика, но това състезание остана в историята. Това си спомням от него. Наистина беше една много-много интересна надпревара. Уилям си бяха действително и в тази конкретна ситуация по-бързи, по-силни автомобил, но когато в Монте Карло се опитваш да изпревариш, това изобщо не е лесно, особено когато трябва да изпревариш Айртон Сена. В крайна сметка това не е най-лесната задача. Благодаря за въпроса. Ще се върнем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.